човек, това е напълно различно. Аз дори не го разбирам това как един човек, който е мид или синьор, изведнъж казва, да, ми трябва повишение, аз ще стана менеджер. Това за мен е, все едно кажеш, аз съм футболист, утре ще стана политик. И аз съм такъв, окей, как се случва това, нали? И много хора си казват, да, аз разбирам с програмист, аз разбирам с технологии, имам техния език. Обаче всъщност ти не трябва да говориш с... Мисъл, работата ти не е просто да говориш с тия хора, работата ти е всъщност да организираш работата. Един вид изцяло ти се променя работата и уменията, които сте били вчера супер полезни да разработиш една функционалност, те не са много полезни тия умения. Може би мога прецениш на някой колко работа ще му отнеме, ама всъщност на тебе много по-деликатният начин на работа ти е да се разбереш с някой в трудна ситуация, някой да настъпи друг, да ги организираш тия хора, да ги насочиш, да ги пренасочиш, да изискваш от хората неща, те да растат един вид, да ги изграждаш. Това е много, много трудно, ама адски трудно нещо. Аз не го виждам дори. Аз съм се връщал, аз съм бил тим лид и след 6 месеца си казвам, окей, аз не съм готов и съм се връщал на девелопер рол. Просто защото съм казал, това не е за мен все още. Това съм го правил 2 пъти поне. И последната година, например, съм развил екипи, съм бил в лид роли и бях окей. Но изисква много други умения, които са супер различни от... Ще листна няколко, защото ме пита конкретен въпрос, искам да ти дам и конкретен отговор, защото явно не съм добър в това, винаги дам някакви по-общи отговори. Не се притеснявай. Супер важно е да разбираш, че хората са различни и че всъщност те не са рациото, което се случва в програмирането. Не е if A, then B. Аз на той ще му кажа та-та-та-та-та и той ще разбере та-та-та-та-та, защото аз му казах та-та-та-та-та. Нали? Не се случва така нещата просто. Всеки си носи някакви изживявания, някой му е говорил по този начин, използваме онази дума и изведнъж може да стане експлозия от нищото, малко като минирно поле. Те разговори стават много по-деликатни. Щастливия сценарий, всички може да си говорят пряко, ние по най-балканския начин може сме доста груби хора, но всъщност това не помага на хората. Някой си мисли, че сме супер яки мъжаги, и още ни дреме и сме много добри мъж или жена, след тая, а всъщност това много не помага. Не остава човек да бъде себе си и така нататък. Според мен доброто ръководство е да балансираш другия човек, да го оставяш себе си, да го виждаш какво иска, да го виждаш какво знае и да го насочваш, добре, тук май сте пропуските и да не му казваш, тук сте пропуските, а един вид да го накараш да види, че това са му пропуските. Това е супер magical начин на ръководене, което аз съм практикувал и е много така in the shadow. Някои хора се дразнат, защото супер бавно стигаш до момента, в който разбираш какво трябва да направиш, но сам стигаш до там.